за компанията Кристиян, Диана и братчетката Боси. Всички тук, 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 тук. Подалеч да стоят душманите от нашите хора, истинските. Киро и Сика са напред и никой не може да ги спре. Бът си праща поздрав голям за хората с чест и срам, които винаги са били до приятелите си верни. Компанията е силна, смехът им цяла нощ гърми. Където седнат става купон и всичко живо ги гледа. По-далеч от нашата компания да стоят злобарите. Този поздрав е специално за истинските приятели. Киро, Сика, Кристиян, Диана и Боси. Бъци и Пенка ви уважават, защото сте хора добри. Рак, так, така, так, так, така. Цяла вечер лудница. Рак, так, така, так, так, така. Нашата компания гърми. Който завижда да гледа, но никой няма да ни спре, защото сме истински хора и вървим напред със сърце. Днес приятели са малко, но нашите са от желязо. В трудни дни остават и никога не предават. Боси винаги усмихната, Диана с добро сърце, Кристиян и Киро братя, а Сика държи всички с кеф. Тази вечер е за нашите хора, за приятелството истинско. Бъци и Пенка